Нека да направим сделка. Това видео го правя поради една причина. Искам да направя сделката с вас. Това видео иска да използвате звука. Знам, че мога да си изгубя времето, но искам всеки от вас да използва звука и нещото е, че ще коментирам на всеко едно от вашите видеа, което използвате моя звук. И като коментирам на видеата ви, мога да се абонирам, ако ми харесва каналът ви, защото и него ще прегледам. Затова, ако искате, използвайте звука, за да се коментира на точното видео. Може да е как седите на стол и се вратите, но сте изключили звука и просто да правите каквото и да е, дори може да е баба ви как играе хоро. Това от мене. Моля те да не направите това видео популярно, защото не искам много коментари да слагам, защото ако са много видеа, ще бъда измъчен. О, не!